Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на кабелна телевизия Странджа. Учениците от четвърти клас от основно училище Свети Свети Кирил и Методий в град Елхово с класни ръководители Румен Койчев, Павлина Мартинова и Мария Райчева отпразнуваха завършването на начален етап от основната образователна степен. Гости на тържествата бяха Тинка Атанасова, директор на училището, много родители и приятели. Празничната програма бе посветена на обичта към училището и учителите, родния език, класната стая и приятелството. Четвъртокласниците отправиха благодарност към директора на училището, госпожа Атанасова, и към всички учители, които са им преподавали. С стихове, песни и танци учениците поздравиха своите класни ръководители за проявените грижи, внимание, подкрепа и велико търпение. Празникът продължи с мисли за истинското приятелство като едно от най-прекрасните неща на света. Приятелството, създадено в училище, е най-ценният дар, който човек притежава. Децата се изявиха и като талантливи артисти. Представиха няколко хумористични сценки, посветени на общуването между учител и ученик. Изпетите с много емоции и артистизъм песни «Приятелство» на купон и ваканция разчувстваха всички гости на празника. Чрез своите танци момичетата показаха още един от талантите, които притежават. Не стихваха сълзите от очите на децата, когато своите поздрави към тях отправиха господин Койчев, госпожа Мартинова и госпожа Райчева. Учителите успяха да научат бъдещите петокласници не само на уроците, написани в учебника, да търсят и да откриват верния път, да разбират кое е добро и кое е зло, да бъдат уверени в своите сили и възможности да бъдат истински приятели. Учениците навлизат в нов етап от образованието си. Техните учители се разделиха с гордост, че са ги научили на ценните уроци от живота и на учебния материал. Четвъртокласниците показаха отлични резултати от националното външно оценяване, което е резултат от упорития 4-годишен труд на техните преподаватели. Учениците получиха удостоверение за завършен начален етап на основно образование, както и списък с книгите, които ще се изучават в учебната програма по литература за 5-ти клас. Учителите им пожелаха да бъдат винаги задружни, да запазят ключето към детството си, да избират правилната пътека в живота и да си останат приятели завинаги. Родителите изказаха сърдечна благодарност към грижовните учители за всичко, на което са научили децата – знания, умения и чисти човешки качества. Благодариха за търпението, което са проявили при обучението и възпитанието на мълчуганите. Заедно с удостоверенията бъдещи петокласници получиха характеристика и послание от класния им ръководител. С директно включване от клуб родител, присъстващите родители съобщиха от колко време упражняват професията родител, отговориха и на зададените въпроси какво мислят за днешните деца, дали биха си сменили местата и задълженията със своите деца. Ето и част от посланията към децата. Не забравяй никога вълшебния приказен свят, чрез който всеки от нас запазва частица от детското в себе си. Помни приказките, в които добрият юнак надвива злото. Бъди като малкия принц, който никога не устарява. В трудни моменти си спомни за Пипи, нейният силен дух и весел смях. Притежавай добродетелите на пепеляшка. Търси бялата лястовица по добрите житейски пътища. Улови златната рибка, готова да изпълни твоите съкровенни желания. На добър път, ученици! За приятели завинаги! С
с интересни и трогателни тържества, целодневна детска градина Надежда изпрати децата от подготвителните групи Звънче и Маргаритка в училище. На мило тържество в края на вчерашния ден, облечени като моряци, пирати и принцеси, малките звънчета с учителки Станка Хаджиева и Радостина Гинкова и помощник възпитател Диана Топчиева бяха герои в своята последна игра – морско пътешествие. По звуците на шум на море те посетиха острови на цифри и букви, решаваха задачки за качки, отговаряха на въпроси, разказаха за родния край и родината. Когато пристигнаха на родния бряг, знаеха, че тук винаги ги очаква родния дом, приятели и любимата детска градина, както училището, където ще постъпят на есен. Малките пътешественици заедно се простиха с детската градина, звучаха песни за приятелството, стихчета за играчки, учители и училище. След прощалния им валс, децата получиха удостоверения. Взели своите първи дипломи, бъдещите първокласници минаха през шестицата на успеха за късмет в училище. Песента за раздяла част настъпи, разчувства деца, родители и учители. Децата се обещаха да останат приятели завинаги и да помнят девиза на група Звънче. Заедно можем повече. Целодневна детска градина Надежда изпрати и порасналите момичета и момчета от група Маргаритка с учителки Пенка Стоянова и Стойка Шидерова и помощник-възпитател Мима Чапканова. Децата показаха много знания във всички направления. Гости на празничния мини-концерт бяха началните учители Светла Стоянова, Ирина Шехпазова и Женета Сотирова. Децата пяха, танцуваха през целия ден. Разменяха си послания и пожелания. Родителите бяха приятно изненадани от презентация, отразяваща престоя на децата през 4-те години в детската градина и която изгледаха няколко пъти преди тържеството. Невероятно оркестрово изпълнение с музикални инструменти постави край на тържеството. Следваха цветя, снимки за спомен и сърдечни пожелания. Всички деца от целодневна детска градина Надежда получиха своите удостоверения за завършена подготвителна група от директора на детската градина Мария Какърова, която им пожела слънчево лято и на добър път, да намерят своята пътечка в живота и да я следват, да мечтаят и да сбъдват мечтите си. На родителите много поводи за гордост със своите прекрасни деца. На учителките госпожа Какърова отправи благодарност за всеотдайния труд, сили и търпение. Днес бяха наградени участниците в конкурс за рисунка на тема «Безопасност на движението по пътищата», организиран от местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните към община Елхово. Местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните към община Елхово организира конкурс за рисунка на тема «Безопасност на движението по пътищата». Поканени за участие в конкурса бяха всички ученици от община Елхово от 3 до 8 клас. Участие взеха 21 творби на ученици от основно училище Свети Паисий Хилендарски, град Елхово, основно училище Хаджи Димитър, село Гранитово, основно училище Свети Паисий Хилендарски, село Бояново и помощно училище-интернат Никола Йонко-Вапцаров, град Елхово. Творбите, представени от участниците, трябваше да са свързани с темата на конкурса и да носят ясно доловимо критично отношение към безразсъдното шофиране и превишената скорост. Конкурсно жури в състав художниците Куман Сталев и Валентин Стоянов отличи 5 млади автори. Катя Йорданова от 3 клас от помощно училище-интернат Никола Йонко-Вапцаров, Дарина Иванова от 7 клас от основно училище Свети Паисий Хилендарски, село Бояново, Моника Миткова от 3 клас от основно училище Хаджи Димитър, село Гранитово, Зорница Димитрова от 3 клас от основно училище Свети Паисий Хилендарски, град Елхово и Биляна Николова от 3 клас от основно училище Свети Паисий Хилендарски, град Елхово. Наградите, пособия за рисуване, осигурени с бюджета на местната комисия, бяха връчени от Стоян Нейчев, секретар на местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни към община Елхово. В Общински детски комплекс Елхово се проведе открит урок по народни танци.
Залата на Общински детски комплекс Елхово бе изпълнена с много гости, родители и приятели, дошли да се насладят на изпълненията на най-малките танцори от детско-юношески танцов състав Яница към Сдружение училищно настоятелство Общински детски комплекс. Под звуците на народна музика и ръководството на госпожа Христова, урокът започна с загряващи упражнения и представяне на основните движения от популярни български хора – тракийка, свищовка и ръченица. Следваха изпълнения на танците, които господин Трендафилов постави през изминалия творчески сезон. И деца, и гости се потопиха в магията на българския фолклор, а танцорите с много заряд и настроение затанцуваха веселяци, шарено хоро и весел танц. Насърчавани от аплодисментите на своите гости, заловени за ръце, децата извиха кръшно българско хоро. Директорът на Общински детски комплекс госпожа Кърева благодари за усмивките на децата, за аплодисментите на гостите и за доверието на родителите, че са избрали институция с професионално и качествено обучение, защото Общински детски комплекс Елхово е място, което дава възможност за пълноценна творческа и сценична изява на всички деца. Висшият съдебен съвет избра единодушно за втори мандат с 16 гласа за, нито един против и въздържал се Стойко Иванов за районен прокурор на районна прокуратура Елхово. Стойко Иванов има над 10 години юридически стаж в органите на съдебната власт. Бил е младши следовател в окръжна следствена служба Ямбол в периода 2005-2006 година, младши прокурор в окръжна прокуратура Ямбол от 2006 до 2009 година, прокурор в районна прокуратура Тополовград през 2009 година и районен прокурор на районна прокуратура Елхово от 2009 година. В концепцията си прокурор Иванов определя като стратегически приоритети стриктно спазване на принципа на случаен подбор при разпределяне на делата и преписките, повишаване ефективността на работата на прокурорите и съдебните служители, създаване на нетолерантна среда за корупционни практики и недопускане на поведение, противоречащо на правилата на магистратската етика и други. Прокурор Иванов бе подкрепен от членовете на Висшия съдебен съвет Елка Атанасова, Камен Иванов и Ясен Тодоров, които се позоваха на успешния му първи мандат като районен прокурор, постигнатите високи резултати в прокурорската дейност при натовареност над средната за страната, предложените адекватни мерки за надграждане на постигнатото и реализиране на набелязаните стратегически цели в управлението на районна прокуратура Елхово. На 1 юни 2015 година Обединено детско заведение Невен ще отпразнува тържествено 40 години от създаването на детската градина. Детският спектакъл под надслов «Ние знаем как» ще се проведе на 1 юни понеделник от 17 часа в залата на читалище Развитие. В края на емисията ни чуйте и прогнозата за времето през почивните дни. Събота и неделя ще се установи слънчево време, максималните дневни температури ще бъдат около 27 градуса. С това се разделяме за тази седмица, уважаеми зрители. Приятна и спокойна вечер!